Кой бе? Калуян. Калуян, виж. Виж балон има тук, виж балона. Айде ма, виж. Виж балона. На, виж къде е балона. Ай, давай. Взяли? Има, да, има. Стига вече! Ти свърши всичките балони, бе, лунгур. Айде! Айде, ай, сега ти чарачи. Ай, сега да дадем, май. Чухнахме ли се какво? Ама де нищо не сипа. Къде бе? Ама всичкото гърми. Ама стига да моите балони да ги гърми. Жестоко. Егоист. Той за Денис. Егоист такъв. Браво! Ай, стига. Дай сега, Денис. Денис, айде. Ай, ти си при себе си. А, не. Ама да не стои празна чаша, малко ще се. Той не е луч. За нея. Нищо такова ще. Изко прави. Не, какво прави? Ах, къде ще прави? Майко, ти си димака. Нищо стаяги, те са много стаяги са. Обаче виж как, аз на какво ще стремете да напълни там и нищо. Неговата е тъс машина, дете между краката му, тя се върти, като направи те, като натисне, тя прави джик, Тъй ли? джик, Той не знае. И той сега пробва, обаче, тъс не става. Ай, ти за нищо прави жиги в баса. Но откъде знаеш, стрелна как реди? Виж как знае. Баба купи, чуле. Чуле Ама как ще ще събори чаша, Денис. Калуяни ли баба Виж, иска да го купи, даде. чуле. Не като нашите. Чули бе, Нашата Дени ще изпиш чашата. Чули, баба купила. Хиляда пъти го казва. Нищо нека да знае. Да каже баба Сега купи. се скара. Ама иначе кутията поздравя от нашата. Поздравя нещо. Масивно, у нас и ба майката. У нас е пластмасова, ама по-голяма. Пластмасова по-голяма и се вижда всичко вътре. Да се твърда пластмаса. Той Денис пусни бе. Обаче не то удари зъбите си да разбиш да Денис снимай, че то се смая дивак. Какво стана? Чуле, служи си чаш на масата сега. Калуяне! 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 Вземи отвирката, виж колко балона има. Стига де! Ама долу там има. Стига де! Нека да си играят малко с тях, той само ги пука. Има балона. Да.